Първи разказ на Карлос Насар за гонката с полицаи. Ти карал на... Не съм пил, да. Да. Не си карал, как решиха точно? Да, агресивно си карам. А, просто видяли, да, и тя колата ми е мощна и бие на очи така. Тогава беше с метамфетамин или с какво беше? С амфетамин и метамфетамин. Това какво са хапчета някакви? Еми да, кехчета по-скоро. Весело, дискотека, слънчев брак. Да. Ми парти, това е едно парти. Ето и твой пример, нали, че излизайки от тази ситуация, можеш да обясниш, че да кажеш, че нали, сгрешил съм, окей, извинявам се. Да, точно. Случва се и след това излизаш на състезание, правиш световен рекорд, вземаш медал и, нали, и се нещата, вършира. Така, че...